Аз днеска съм малко по прикритие. Същата тениска, ама е от друга конференция. Нали? Пак е от това. От много време исках да дойда на Open Fest, да се видя, нали, да си поговорим. Да, накрая днеска успях. И виждам се с познати, говорим си, какво правите. Това. Язика ми се същите неща. Правим си там нашия софтуер, който си го правим вече от 15-16 години, който е чат-приложение. И нищо не сме направили, защото работим си. И в един момент ми светна, че ние всъщност миналата година направихме нещо, за което аз много пъти съм си мечтал. Значи, през далечната 97-ма година, когато за първи път се докоснах до интернет и тогава имах един модем, отиде да правят пилу, нали, ако някой се съща как се връзахме към интернета. И тогава за първи път се докоснах до една програма, която се казваше ICQ. Тя е чат-приложение, някой може да сте я виждали, други, най-вероятно не. В днешно време подобни са, да кажем, месенджера на Facebook, Viber, Телеграм и така нататък. И аз тогава, като видях, викам, и искам да си направя такова нещо. Минаха години и в крайна сметка започваме да си правим нашия софтуер, който наистина е чат-приложение. Сега обаче ние от него правим пари. Продаваме го на фирми, но винаги сме искали от първия ден, в който го пуснахме, аз съм искал да имаме безплатна версия, която да се ползва точно как се ползва безплатните приложения от крайните потребители, от клиентите, като мен, нали, в свободно си време, като си пиша с жена ми, с децата, с приятели и така нататък. И винаги ми е бил голям зор да го обясня на сайта, на където ни е продукта, на компанията, където го продаваме на клиенти, корпорации в Америка, в целия свят. Каква е тая разликата между Brosix Person и Brosix Enterprise, защото проект се казва Brosix. И миналото година, лятото, докато съм си на морето, по едно време ми светна, не взема да потърся домен. Нали, знаете, много е трудно да намериш домен, който да е достатъчно хубав, приятен и така нататък. И взех, че попаднаха на този chatox.com. Ком е, защото е популярен, иначе проектът, който стои зад него, си е безплатен. То е всъщност реализацията на моята мечта от преди много години, да бъде чат-приложение. И ние какво направихме? Взехме това, което ни е продукта, който го продаваме. Той си е с отделни сървъри и отделни потребители, абсолютно отделен. Просто го преместихме на друг домейн, браднахме го с новото име, с новото лого, с всичко, което е, и просто си го пуснахме. И в крайна сметка си изпълнихме мечтата. Сега обаче, говоря си тук с познати приятели, викат, да, добре, супер, нали, то това е безплатно, по някой нещо да го монетизират. Не, не искаме да го монетизираме. Всъщност идеята ми е, когато го започнахме, просто да има нещо безплатно. Затова нещо не стои нито следение на данните на потребителите, нито данните на потребителите се продават, нито реклами се показват, нищо. Просто е подарък. Е така, просто сме го... Ние си вадим парите по друг начин. Ние ни трябва да изкараме пари от него. И всъщност аз, нали, нямах никаква идея изобщо да говоря, да го споделям, обаче Стефан ми вика, тогава Даша вика, що ми вземеш да го кажеш на Lightning Talk, са хората може да им хареса. Ето, представям ви го, ако искате. Накратко. Това е чат-приложение, също като ICQ, Telegram, Viber, WhatsApp и така нататък, каквото сетите. Работи на Windows, на Mac, на Android, на iPhone и най-важното работи на Linux. Сега, Linux-ката версия е абсолютно същия source код, който е на Windows и на Mac. Тоест ние го взимаме, пишем си кода веднъж, компилираме си го на всичките платформи и то работи навсякъде. То едно време имах един проблем с Skype. Пускам си го на Windows, работи там всичко, което трябва. Решавам да го пусна на Mac, горе-долу. Пускаш го на Linux, няма никой. В нашия случай то работи еднакво навсякъде, просто защото един и същ source код. И така, ако някой иска да го ползва, да го ползва. Ако не, здраве, кой както иска. Аз лично на моите приятели и познати им казвам, хора, що ходите на, примерно, на Телеграм, при положение, че Телеграм, нали, го правят руски олигарси. Нали, смисъл? Искаш security, искаш тайна, искаш privacy. Това в случая се прави в България, ако трябва да съм по-точен, прави се в Пловдив. Аз съм един от инженерите, брат ми е другия инженер. Зад него не стои никакъв маркетингов бюджет, нищо не продаваме. И, нали, той Стефан вика, ще го рекламирате или не? Няма го рекламира, просто не искам. Нали, смисъл, това е. Това ми е играчката, в смисъл нещо, което съм си мечтал. Това е.